Добър ден, приятели! Бих искал да ви кажа, че като купувах буса от Тех Транс Логистик, го проверих в два сервиза и в двата сервиза нищо не са разбранали. Никой абсолютно казаха, че няма никакви проблеми буса, че е в добро състояние. Обаче, като го взимах, тръгнах да карам за Германия, там, първия ми курс след обслужването, и буса взе да гори много масло. Оказа се, че двигателът е много амортизиран и тези всичките неща, които ми се случиха, аз ги казах на Дончо. Той направи каквото може, купи ми двигател, без да е длъжен да го прави. И сложих новия двигател. Като цяло не са ме притеснявали през времето, в което трябваше да плащам вноски. Въобще не са ме притеснявали, казаха ми, когато си направя буса и да бъда спокоен. И когато смятам, че всичко е наред, тогава да тръгна. Минаха повече от 4 месеца. Забавям вноските. Въобще не е ставало дума за вноските и нямам никакъв проблем относно тези неща.